И заради всичко, което ме гледате, само геймплей не ще играем Майнкрафт. Но 15.1 в сил. Съжалявам, но се изтрих за свят на креатив. Тук сега не мога да се направя портал. Опа. Да, то пак също ще. Пак ме са от честовете. Тук само всичко, което се взех е от ето чест вътре. Мисля да справим неща. Тя всъщност е ето я тук. Мисля, да, тя си е. Да, хора. И това ми е къщата. Чакам да събирам дърво. Че нямам. Там може да ме минате, защото вижте там какви 3 дупки има. Камто е числата, само по къщи има дърво, пък няма да събирам. Защото става грозно после пък. Далера. После чета повече. Не мога да намира едно пукнато дърво. Ето тук едно дърво, самотната фиданка. Боже господи. Падам. Докато го изчупя, докато 100 години ще чакам. Лава. Тук си имаме и пички даже. Колко повече искам. Чудо ме дали вече може да са... Може ли да са такова селенче? Може да се правят сделки. Не могат да се правят сделки ли? Но тогава май са така е. Ма не са. Излизай веднага навънка. Айде. Излизай. Излез, бе. Ищи си тъп селянин, тъп. Но поселените са такива тъп. Една гадичка да се направя, защото съм да го скача. И кюбки. И още кюбки. Хора, ще спра клипа докато събера дърво и се връщам след малко. Така, хора, събрах 34 необработено дърво, защото брадата ми се щупи и вече не може да събирам. Защото ще е толкова бавно. Влизам. Ей, пишете в коментарите, давайте идеи какво да правя, да строя или да правя в този сервер, да експлорвам някои неща и така. Тук ще направим един голям чест. Така. Ето къде ще го сложим. Его. Специалното място за чест. Сега не знам какво точно мога да направя. Това искам да дадете идеи в коментарите. Сега може би ще направим честове и ще си направим мази.
Трябват ми ръчки, стоп. Просто е тук някъде. Нямам ли повече да го там? Значи. Така. Къде беше? Тази къща. О, аз просто. Тази седна къща. Ще бъде нашия чест рум. И това може би ще е кратък епизод. Мисля да кажа, че ще снимам този сървър и да ми дадете идеи за него. Значи ще слагаме такива неща се на ще слагаме някакви инструменти. И тук ще слагаме рути. Тук този ще заруди. Хора, значи това мисля да е за този епизод. Дайте ми идеи в коментарите, за да мога да снимам. За да видим какво да правя в този сървър. И до скоро. Ако ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте.